Ние сме в Постел Лоудън. На живо от Пловдив предаваме вали сняг. Студено. И е студено. Студено. Сега. Гледайте сега. Едно да го види едно момче. О, пръста ми. Какво пишеш? Дай виж. Какво? Не виждаш ли, ма Джани пише. Джани! Джани? Коко! Пръста ми измръзна. Сядаш малко. Сега ти напиши. Чакай да го видя, де, що стъпнала? Джани плюс Коко. Теди плюс. Сега Борислав ще мини тук 100%, но не сега, а може би по-късно ще го види, да не го изтрият до тогава. Кокич също. Чакай да изтрием. Чапай. Това малко не сам. Чакай, аз искам! Не, аз искам! Стъпкай, после снимам. Давай, аз искам също. Ето, напи сега. Това го мой само най-добрият. Взима и гледай какво ще направи. Ти се луда, дай аз ще го направя. Дай аз ще го направя. Вижте лудата Теодора да кис. Чакай. И штурата Джани да ти. Подни като ми. Давай. Малко ми е студено. Аз съм ти. Ангелче. Играй малко Gangnam Style. Лоп, опа, Gangnam Style. Сега съм азой. Ей, sexy lady, лоп, Biker Style. Аз съм млад менеджер. Не! Ти си млад менеджер, пускай само жаби. Ела, сега малко. Дай да го оставим някъде му. Телефон, нали? Да. Ти удали си, ма? Как ще оставиш телефона на снега, ма? Не, даш малко. Че ненормално ли си? Вижте ми гърба. Вижте какво ще напиша. Стойте малко с тези си. John the Kids, yeah. Какво ще кажеш да се побираме в нас на топло? Да пием по едно какаоце. Дай да го снимам. Че, сними по-добре. Вижте, Джани и Теди. Чай сега да го стъпкаме хубавко. И чакай сега отгоре. Виж, Джани, снимай. Гледай сега как се прави. Не. Една топка има. Гледай, че правиш, вижте.
я сега ще го направя, дръж. Чакай. Дръж сега малко и... Чакайте, че Сега ще джана да кица. Ние не сме ли най-лудите? Сега ще се сложи... И малко топло, сега като се приберем у нас, пак ще снимам студено, ми е все пак, хайде. Топ!